на своето място. Николета Стойкова, 18 годишна Мазерати. Заповядайте. Заповядайте. Мария Петрова, 18 годишна Фиат Алфа Ромео. Ана Петрова, 18 годишна Фиат Алфа Ромео. Мариела Ангелова, 18 годишна Субару. Второ повикване. Мариела Ангелова, 18 годишна Субару. Поради огромен зрителски интерес, трето обявяване. Тук ли е момичето? Някой от Субару да си признае без бой. Къде е дамата? Сте заклещили някъде? Някоя кола? Тя още е на работа ли? Добре, още веднъж ще обявя Мариела Ангелова, 18 годишна Субару. Тук ли е? Полина Спасова, 18 годишна Субару. И не е ли я няма? Къде сте бе Субару? Добре, малко пак ще ви обявя. Кристина Грозданова, 18 годишна Кия. Него ще присякам вече. Сериозно ли няма? Добре. Александра Богданска или Богданска. Къде е фамилията? Богданска или Богданска? Богданска, добре. 19 годишна Шкода. Габриела Генчева, 21 годишна Грейвол. Елеонора Иванова, 19 годишна Грейвол. Заповядайте. Рима Набил Алхатра, 18 годишна Мицубиши. Дано съм произнесъл правилно името. Заповядай. Таня Хаджийска, 21 години, Опел. Магдалена Мониева, 21 годишна Опел. Теодора Балабанова, Дунев Рейсинг. Денислава Фускова, Динев Рейсинг. Дунев Рейсинг, заповядайте. Теодора Радева, 22 годишна Шевролет. В полукръг сега тук трябва да завиете леко, доколкото е възможно. Изабела Мицева, 24 годишна Шевролет. Вижте, лата и насам. Ще ви помоля тук 2-3-4, просто лека крачка напред, за да направите един полукръг. Благодаря. Марина Даскалова, 20 годишна. Откъде? Никой да не мърда. От кого? Откъде? От Ратова, добре. Димитър Зиева, 21 годишна. Пак и от Ратова. Добре. Габриела Лозанова, 27 годишна Ситроен. Няма да ви съберем Ситроен. Йоанна Джолова, 23 годишна Ситроен. Първи път. Тук е Хикс, така ли? Полина Кирилова, 21, всъщност 18 годишна. Опел. Тук не знам дали виждате вече. Добре. Ванеса Христо, 18 годишна Great Wall. Мария Найденова, 24 годишна Мазда. И Вероника Стефанова, която се записа в последния момент, 21 годишна Honda.
Сега отново ще прочета имената, които ги прочетох, обаче някои липсваха. Отново споменавам от Субаро. Мариела Ангелова, 18 годишна. Тук ли е? После ще ми кажеш. Какво сте направили това момиче? Полина Спасо, 18 годишна Субаро. Пълна тишина. Кристина Грозданова, 18 годишна Кия. Йоанна Джолова, 23 годишна Citroen. Също ги няма. Вие сте Лина и сте се записала. Чакай се да видим. Че ти обичаш Лина. Колеги, има ли някаква грешка в имената? Ако трябва да добавяме в последния момент. Лина се е записала, не знам защо не е списъка. Тук е на живо, да знаете, живо е предаването. Всичко е възможно. Пак ли ще й предлагаш? Какво ще й предлагаш? Обиколка на околовръст, до тук да се върнат. Добре, колеги, какво да правим? Записваме, добре. Ами ще трябва ти да се представиш тук на колегите, да запиши имената. Записахме Лина Драгомирова, Опел. Някъде там се включи. Добре. Тези прекрасни момичета сега ще се състезават за някои хубави награди. Сега ще обявя какви са наградите. Момичета, победителката, една от вас, ще има възможност да прекара един уикенд в луксозния хотел Президиум в Ловеч, като премия всъщност осигурена от Litex Motors, представител на Грейвол за България, транспортът на красавицата и нейния спътник, значи това е за двама, ще бъде осигурен от Kia Motors България, представител на Kia за нашата страна. Това е първата награда за най-добрата в конкурса. Втора награда е професионална фотосесия, слушайте много внимателно, професионална фотосесия с моделите на Мазерати за съдействие на Auto Italia, представител на марката у нас. Значи ще има първо място и подгласнички. Сега ще обявя нашето официално жури, което сигурно няма да им е лесна задачата. Те са моят ясно. Ще прочета имената за